Връщане към себе си. Медитация за висока стойност и жена, която избира себе си. Днес ще направим медитация за любов, но не тази, която търсим отвън, а тази, която създаваме вътре в себе си. Когато една жена избере себе си, тогава пред нея се отварят всички врати. Защото когато избираш себе си, света избира теб също. Настани се удобно и затвори очи. Поеми дълбоко въздух и издишай плавно. Всяко твое вдишване усещай тялото си по-леко и по-спокойно. Слушай тези утвърждения и ги приеми за свои собствени мисли. Имам енергия на богиня. Моята красота е висока вибрация. За мен всичко се нарежда по най-добрия начин. Цялата Вселена работи в моя полза. Ставам все по-сияйна и по-силна. Моят път е защитен и благословен. Освобождавам се от всяка реалност, която съм молила за възможности. Сега вървя по пътя, в който възможностите търсят мен. Освобождавам всеки човек, който не е в синхрон с душата ми. Сега привличам отдадени хора, които разпознават силата ми мигновенно. Моята енергия е защитена. Моята енергия е силна. Правилните хора я усещат веднага. Освобождавам се от всяка негативна мисъл за себе си. Сега изпитвам към себе си любов. Освобождавам се от всяко съмнение. Сега влизам в реалност, в която всичко ми се получава с лекота. Познавам стойността си и тя е висока. Заслужавам само най-доброто и го получавам винаги. Парите ме разпознават. Успехът ме разпознава. Името ми се носи в пространства, в които още не съм влязла. Всеки път, когато името ми бъде изречено, то носи в живота ми пари, здраве, любов и изобилие. Връзките, които навлизат в живота ми сега, не са случайни. Те са божествен замисъл. Те са синхронични, сродни души. Всяко решение, което вземам от този момент нататък, създава нова реалност на богатство, отдаденост и вътрешна сила. Светът се променя, когато една жена избере най-висшата си реалност. Днес аз избирам своята. Вдишай дълбоко и издишай плавно. Усети себе си заземена, силна и магнетична. От този момент ти си жената, която винаги избира себе си. От този момент ти си в центъра на своя свят и всички възможности се движат към теб. А сега отвори очи и погледни себе си с любов.